Аврелий Августин Блажени казал: аз вярвам, за да разбера. А вярата идва като светлина при тези, които правят своя избор свободни, с добро сърце и чиста съвест. Тези, които полагат всички възможни усилия за изграждането на един по-добър свят, по-състрадателен, по-мъдър, по-красив и по-силен. Следващите минути ще бъдат посветени на онези, които се стремят към устойчиво самоусъвършенстване, морално и добродетелно израстване, собственото и на хората около тях, за да се въздигнат до положението на безспорни примери за обществото. Хора, които вграждат във всяко свое действие ориентирите на изконните си принципи, на любовта, на постоянното дирене на истината и на готовността за благотворителност. Личности, които отдават безусловно предимство на философията на еволюцията пред стихията на революциите, благодарение на талантите и познанията, които притежават. Става въпрос за познанията на Поимандрес и Хермес, Озирис и Асклепий, Буда и Брама, Питагор и Сократ, Христос и Мухамед. А това са само някои от имената на изгубеното в нас знание, защото всички те са скрити вътре в нас и само трябва да им дадем възможност да светят. Това е знанието, което с делата си разпространяват съвременните български будители. Представяме ви 12 епизода, посветени на свободни личности, които възраждат вярата в българския дух с думите на Сенека «Homo re sacra homini». Лука Станчев. Човекът, който прокарва пътища. Ще ви разкажем за човек, за който спокойно можем да кажем: по делата ще го познаете. Той е от хората, чиято свободна воля не може да стои на едно място и който хвърля цялата си енергия в мисията, която е решил да следва. А тя е съхраняването на българската история и дух, независимо в коя точка на света е. Кой всъщност е Лука Станчев? Кариерист, морален съдник за несвършени дела, родолюбец, идеалист. Може би по-малко от всичко. Роден в Пловдив през 1936 година, той произхожда от стари български възрожденски родове, дарители и ктитори на Рилския, Бачковския и Хилендарския манастири. Завършва физика в Софийския университет. Специализацията му в Москва е посветена на особеностите на теорията на относителността. Автор е на над 100 научни публикации, учебници и учебни помагала в България и в чужбина. Днес обаче ще стане дума повече за делата му като свободен мъж с добри нрави, който работи в полза на родината си, без да търси лични облаги. След 1989 година Лука Станчев възстановява една от най-старите организации в днешна България – Пловдивски граждански клуб, чийто председател е и днес. Популяризира и организира възстановяването на български културно-исторически паметници в Турция, Гърция, Македония, Албания и Хърватия. Стои в основата на кампанията за връщане в България на мощите на цар Самуил. Организира възстановяването на българското военно гробище край село Цапари, Македония. Също и на иконостаса на българската желязна църква в Истанбул. По-важното обаче е как го виждат хората отстрани. Ще бъде слабо, ако кажа, че той е необикновен човек. Той е човек с усещане за мисия. Малко са хората, които имат усещане за мисия. Неговата мисия е ясна – българщината. Той прави всичко за българщината. Лука носи гена на един вековен, известен род. Род с ярка проекция в историята. Той познава рода си. Познава го до енто коляно. Сигурен съм, че това не му дава покой. Неговата кауза е българщината. Продължавай така, говори още по-силно, с най-силния тон, който можеш да кажеш, защото твоите думи са винаги падат като камък на място. И това, което ти правиш за България, искам да ти споделя, че много малко хора го правят. За постигането на една цел може да се тръгне по много пътища. Например, чрез организиране на пленери, спортни и културни празници между представители на различни държави. А какво по-хубаво място за подобни събития от място заредено с толкова енергия, като Преспа в Македония?
резиденция и лобно място на българския цар Самуил, а според някои историци и столица на първата българска държава и седалище на българската патриаршия в последните десетилетия на 10 век. Първият пленер беше само с художници. Тогава беше, в първия пленер участваше и Ганчо Карабаджаков. Чудесен човек и заедно с него имаше една много силна група. От Владищани имаше, от София имаше, от Бургас. Втория пленер беше с скулптори. Беше страхотна работа. Виж, нямате представа, когато работят скулптори, какво е първото нещо. Те 2 дена събират камък. Обикалят всички каменоломни, избират си камък, складират го, правят, струват, чукат, да видят дали се чупи, дали не се чупи и прочее. Така, не само има българско присъствие навън, но и сънародниците ни научават за късчета история и духовност, разпръснати и извън пределите на страната ни. Обърнете внимание, тези хора, откъснати в това кише на Балканите, дето се събират Гърция, Албания и Македония, откъснати, виждате колко трудно си идва тук. Тези хора развиват изкуство. Не ли е божествено, ми кажете? Аз се вълнувам. Εγώ νομίζω ότι το μέρος αυτό είναι η δεύτερη πατρίδα στο Λούκα. Και ερχόμενος εδώ πέρα έχει ξαναγεννηθεί. Ήταν σε μια κατάσταση έτσι, θα έλεγα, όχι καλή φυσιολογική κατάσταση, αλλά σε πορεία με το που έρχεται εδώ πέρα ξαναγεννιέται. Εγώ νομίζω ότι το γεμίζει ενέργεια αυτή η περιοχή. През вековете Балканите са ставали свидетели на много битки, но по-страшни от тях са забравените жертви на стотици сънародници, оставили костите си за свободата. Един такъв пример е битката при връх Червена стена през 1917 година, наричана още Македонската шипка. По време на Първата световна война, тук е една от най-големите битки на българската армия с войските на Антантата. Местните хора в студ, мраз и непроходим сняг, с мулета и волски впрягове, а често и на гръб, изнасяли по стръмните височини храна и вода на войниците от Видинско, Ломско, Плевенско, Свищовско, дошли да воюват за свободата на Македония. На връщане, те прибирали телата на загиналите герои и ги погребвали като свои офицерите в двора на църквата Свети Георги, в село Цапари, а войниците в гробище западно от храма. През 70-те години войнишките кръстове са съборени. Самотен циментов мемориал с изличени от времето надписи бил единственият белег, показвал последният дом на героите. През 2006 година, по инициатива на Лука Станчев, Пловдивският граждански клуб подема инициатива за възстановяване на войнишкото гробище. През 2014 година са поставени каменни кръстове на гробовете, както и паметни плочи с имената на загиналите. Лука изключително с голям ентусиазъм, с много голяма самоинициатива и с много голямо усърдие се зае с една доста тежка, да не кажа отговорна пред България задача да възстанови едно българско военно гробище от периода на Първата световна война в село Цапари. Това гробище е било запуснато, изоставено и благодарение на усилията и инициативата на Лука, просто сега това е едно действително такова военно гробище, каквото нашите войници и офицери заслужават. То беше свързано и с многократни негови пътувания до Битоля с тичане и обикаляне на институции и инстанции в България, кореспонденции и така нататък. Действително, за да направиш такова нещо, трябва да имаш един много голям ентусиазъм, който е свързан с воля, едно силно патриотично чувство и да милееш за родината си. Не, викам, утре искам да стана рано, искам да мина през Цапари. И той е Венко, бившия главен секретар, ми вика, па иди виж, вика и войнишките гробища. Викам,
Там Бенко няма война. Има, еди, къде си? Той до селото са. Като питаш, вика, те ще ти кажат. И аз викам, далече ли са? Какво що? Близко е, вика, те ще заведат. Като питаш, ще те заведат. И отивам аз. Но виждам поляна. Коне пасат. И го питам това, кай са гробовете? И това вика, не ги видиш. И ме показва на земя. Вярвайте ми. И сега ми е бучка тук. Тези деца са си дали живота за отечеството. На всяка заря говорят за македонската шипка, за втората шипка. Споменават я. Да не дойдат да им сложат едно кръстче да не му сложиш на тия деца. Останали са гробовете. Много гробища са заличени в Македония от войната. Но те са останали. И ти да не им сложиш по един кръст. И сега ми е болно. Добър човек е този, който е готов да подаде ръка на хора в беда, да има силата да увлича и други за благородната кауза. Такъв пример е изложбата от фотографии на Лука Станчев в подкрепа на бягащите от войната в Сирия бежанци. Както сам казва, не толкова да съберем средства, колкото да покажем съпричастността си към тях. Изложбата не е от вчера. За да я представя отново, ме предизвикаха нещастието на сирийските бежанци. Защото те се свързват и с нещастието на българи в един период, който не е много далечен. Помня тези хора, които живееха в Кичук Париж, се казва квартала в Пловдив. Това беха нещастни, прогонени хора от война, от нетолерантност, от Беломорска Тракия, от Македония. Вярвайте ми, тези хора, които сега са прогонени от Сирия, са сходни по съдба с тези българи, които беха прогонени тогава от тези краища, стари краища на България. Българите са готови да помагат, щом повярват, че идеята си струва. Да видят, че не само няма да откраднеш парите, но и че си готов да вложиш всичко от себе си. Когато човек има дух и сърце, когато обичаме и тачим историята, когато заедно вярваме и горим за каузата, тогава ще заговорим за ново българско възраждане, смята Лука Станчев. Знаем и известната мисъл, че когато ученика е готов, учителя ще се появи. Лесно е да кажем, че обобщаващо, да, будителите са безсребреници. Но все пак материалният свят, това не е най-точната характеристика. Вероятно, съвременният будител би бил една симбиоза между човек на духовното, човек на практичното, човек на целеустремеността, човек на търпението, човек на хармонията. Как това на практика може да бъде съчетано в един човек, нека всеки сам да си отговори и да си представи. За радост има такива хора, които милеят за българското, които без да афишират много публично и на съослушание, вършат една такава дейност, която може да се определи като будителство. Има нужда от будители и то за мен е крещяща нужда от будители. Виж какво е състоянието на българското образование. Трагично. Виж какво е състоянието на българската памет. Безпаметност. Това го няма при гърци, това го няма при румънци, това го няма при сърби, няма го при турци. Не знам защо е така. Не съм Ванга, но е тъжно. За това, че свободният дух граничи единствено със себе си, говорят инициативите за възстановяване на духовните ни паметници. С помощта на родолюбиви българи, Лука Станчев организира и извършва реставрация на иконостаса на Желязната църква Свети Стефан в Истанбул. През 2010 година е позлатен купола на църквата. Започва и възстановяването и обзавеждането на историческия метох.
Когато отидох за 100 годишнината на църквата, на Желязната църква в Истанбул, ми стана много криво, че иконостасът беше в трагично състояние. И тогава реших, че да го направим. И в една от гимназиите, където аз съм бил преподавател, даскал, бяха ме поканени и аз видях, че те говориха за историята на гимназията. Историята на гимназия е свързана с родово с мене. Нали? Моите деди са участвали в създаването на тази гимназия. И тогава реших да направя един конкурс за да пишат децата за Цариград. Да изберат каквато тема искат. И наградата беше екскурзия до Цариград. И заведохме децата в Цариград. И тогава ние нямахме нужда от гид. За всички паметник имаше дете, което беше чело, което беше направило своя реферат и който говореше като гид какво е свързано с това нещо. По-малко се отвориха и други неща и почнахме да възстановяваме иконостаса. То не става лесно, но когато правиш добро и оня горе ти помага. Лука Станчев е много повече от посланик на културата и традициите на България. Той е един от хората, откриващи и показващи късчета от българската история, разпръснати по света. Като мястото, където столетия наред е стояло писано свидетелство за покръстването на българите от цар Борис I. То не се намира в Плиска или Преслав, а на територията на днешна Албания. Каменна колона, разказваща за преломния момент, се е издигала векове наред в двора на базиликата в град Балш. Свидетелства за нея са намерени в фотографии и скици, а известният историк професор Васил Златарски получава от свой австрийски колега скица на надписа, който е стоял на нея. В самия град Балш има една базилика, където е била тази плоча. Не плоча, това е колона. Там ме намират австрийци, давят се, вгражда се в базиликата, базиликата се разрушава, но колоната е заснета от професор Йордан Иманов. Професор Златарски получава скица, рисунка на надписа от негов австрийски колега от Виена. То се знае, но когато се разрушава базиликата, изчезва и плочата. Базиликата наистина е впечатляваща, руините, но което беше впечатляващо, че там имаше плоча, мраморна, нова, на която същия текст беше написан на албански. Покръсти се княза на България Борис, наречен Михаил, заедно с дадения му от Бога народ в лято, еди кое се 866 година. Това не можех да повярвам, че го виждам. Не е на български, не е на английски, на албански. Вижте как уважават нашата памет албанците. Днес колоната с историческия надпис отново се издига на своето място и посреща хора от цял свят. Благодарение на няколко родолюбци, които са вложили не само пари и дипломация, но и много вяра в осъществяването на благородната мисия. Покръсти се князът на България Борис, преименуван Михаил, заедно с от Бога дадения му народ в година 866. Кмета даде съгласие. И аз тогава го питах за колона. Викам, може ли да поставим и български надпис? Защото ние говорихме с Светия Синод оригиналния надпис, албански и английски. Той вика, махни, вика, английски и пиши български. Нека да остане английски, да го четат и хора, които не знаят нито български, нито албански. Това не са популярни езици. И тогава направихме тая колона. Жорж Трак даде идеята, като това е професия, той е скулптор. Нали? Не скулптор, но артист. И намерихме полуколона, което стана чудесно, защото на колоната ние направихме оригиналния надпис. Нали? Както е бил, както го е засмял Йордан Иванов.
А в плоската част на полуколоната, колоната е със същите размери, 40 см, 1,80 м висока, както е описаната колоната, нали? И на гърба, на плоската част на колоната, разбира се, върху мраморни плочи, написахме на албански, на български и долу на английски. Албански и български е самотна транскрипция на оригиналния надпис, който ви го казах. Английски е по-свободен текст. Това обаче, което все още не достига на свободния дух на Лука Станчев, е да бъде изпълнена мечтата му костите на цар Самуил да бъдат върнати и погребани в България. Гробът на цар Самуил е намерен от гръцкия професор Николаос Моцополос през 1969 година в Патриаршеската базилика на гръцкия остров Свети Ахил. По-късно е открита и плоча с имената на родителите на Самуил. Ученият изпраща копия от царския череп за изследвания в Русия и в Армения. Прави макет на гроба, който подарява на България. Помолихме Лука Станчев да разкаже за първия път, когато се докосват освещените мощи. Професор Моцополос беше още действащ професор. Той е декан на археологическия факултет на Аристотелис университета в Солун. Бехме тук. Тогава за първи път дойдохме с Пловдивския граждански клуб. Това беше първата организирана група, която дойдохме тук. Нали, Бог да ги прости, много хора вече ги няма. Но беше наистина чудесно. Минахме през Солун. Тогава се срещнах с Моцополос и тогава за първи път държах костите на цар Самуил в ръцете си. Костите беха мумифицирани и беха в неговия кабинет. Разбира се, това, което правеше впечатление, е счупената ръка на цар Самуил. Това е изключително, това е голяма българска историческа памет. Гърция поставя условия за връщане на костите у нас, да получи в замяна намиращи се в България нейни исторически документи и паметници. Тези разговори обаче са задача на политиците. Как да ви кажа, гърците обаче искат много. Аз когато се видях с Първанов, президента, и той ми вика: господин Станчев, искат много. Вярно е. Но дават много. За да сбъднем мечтата си, можем да разчитаме на съдействието на професор Моцополос, твърди Лука Станчев. Този голям приятел на България иска мощите на цар Самуил да дойдат и да останат в България. Слава Богу, че тези забравени от нас български светини са в една приятелска нам държава. Вижте, мечтата ми е костите на цар Самуил да дойдат в България. Професор Моцополос беше този, който ми каза така, че Лука, местото, той е грък и той е от Атина. Не е някой с български корени, да кажете. Но той е един честен учен, и който ми каза така, че местото на костите е в България. И тогава ние започнахме да действаме по тия проблеми. Интересно обаче, какво е отношението на нашите съседи към подобна инициативност? Дали се дразнят, че има хора, които упорито продължават да търсят и в техните земи историческата истина? Или разбират, че по този начин излиза наяве тяхната история? Лука, ти си един от най-големите радетели по отношение на българската история тук, в Македония и в Албания. Аз съм импресиониран от твоите активности, които ги правиш. Конкретно, ние сега се намираме в Битоля. Ето, гробищата в Цапари, ти обеща пред, може би, 10 години имаше, че ще ги уредиш. Нормално не сам, но главната тежест падна върху твоите плещи и миналият ноември, 1 ноември, на денът на задушницата, имахме това удоволствие да видим, че това е всичко направено както беше обещано. Също така, много съм впечатлен от активностите, които ги правиш в Албания, бидейки в Албания има много културно-историски паметници, които споменват за българската история там, средновековна история. И конкретно, ако не се лажам,
направи репликата на колоната в град Балш в Албанија, близко до Перат, од којато историјата и българите разбраха кога българскиот народ прие христијанството. А то не е мала работа. Лука е искрицата, от която може да лумни пожар. Пожара, който ни трябва, за да ни свети и да ни води по пътя. Той е една много здрава искрица. Той се опитва да пали този пожар. Мисля, че усилията му имат успех. Накрая не можем да не попитаме и самия Лука Станчев. От какво има нужда българинът днес? От повече мъдрост, духовна сила, вътрешна красота, стремеж към самоусъвършенстване. Как да върнем не само самочувствието си, но и своята състрадателност? Усещането, че сме хора, призвани да правим добро. Човек трябва да бъде лоялен. За мен това е изключително важно. Когато ти се присъединиш към една група, която има някакви принципи, има някакви закони, има някакви правила, ти, и то си се присъединил доброволно, ти си длъжен, ако си морален, да спазваш канона. Ако не ти харесва, с Богом, Гергино, и си тръгваш. Имаме нужда от патриоти. Да не би челъковци, като са правили манастирите, като са помагали, като са правили болницата в Хилендарския манастир, да са имали организация. Те са го правят, българинът трябва да има сърце. Има нужда от дух. И човек, когато го има духа, когато го има сърцето, когато обича, когато тачи историята си. А след това, след поколение, следващото поколение може да го нарече ново българско възраждане. И вие сами, като живи камъни, съграждайте от себе си духовен дом.